хиляди пасажери идват и се връщат. Това го коментирахме години, няколко подред. Последните години виждате прихода в хазарта колко е по-голям и това е изяснено. Какво ме питате сега? Не ви интересуват изборите, не ви интересуват как ви работи правителство. Притеснителното е това, което става с горивата. Бензинът и дизелът са по-скъпи с всеки изминал ден. Какво прави правителството? Нищо. Всъщност нещо повече. Нарушава законите в България, за да пази финансовите интереси на Лукойл. Абсолютно без никакво основание. За мен е спекулативно, във времето, когато хората пътуват най-много, пак изненадващо с по 30, 40, 50 стотинки започва се дига последните месеци бензина и нафта. През 2022 продължаваме промяната гушиха режима на Путин и себе си с 30% върху цената на руския газ от посредници. През 2023 продължаваме промяната гушат режима на Путин и себе си с 30% върху цената на уралския газ. И това се дължи на слаб контрол, на монопол или на каквото и да го наречете. Но аз считам, че тук правителството търпи големи критики. Защото това са стотици милиони вече източени от джобовете на българите. През нафтата и бензина. И питам, докато вие си задавате въпросите, дошъл ли си, не си е дошъл, кой и какво, тихичко парите вече 3 години си заминаха. Докато си задавате тези въпроси, вие си ги задавите, на мен не ви пречат. И понеже имаме силна младежка организация, те предлагат за село Лиляче, тихо.